Никога не дейте си миете колите тук. Началника не плаща, прави се на тарикат, на работниците си, прави на гъси куприва ги прави, обаче не плаща. Иска да им вземи работата през носа, пък не плаща. Никога не си миете колата тук. Казвам ви го за ваша сигурност. Тази автомивка е най-гадната. Ти работиш за тези пари и накрая една стотинка не съм получила от тази автомивка. Затова снимам този клип. Да я направя хубава рекламация. Тази автомивка искам да фалира, защото ние работим и ни взима здравето и накрая нищо. Накрая заде духа ония. Аз съм с малко дете и пак няма капка жал, ама Господ има.